Днес ще говоря за всички вас, които сте имали честта да дадете живот. Днес ще дам всичко от себе си, за да ви убедя защо децата ви трябва да спортуват. В края на този клип много родители ще се замислят дали подходът им е бил правилен досега, но не се тревожете, защото е по-добре да хванете късния влак до крайната дестинация, отколкото да не стигнете изобщо. В този случай крайната дестинация е по-добър живот за младото поколение, което идва. Казвам се Йордан Камушев и съм ментор в областта на тренировките със собствено тегло като средство за борба с хроничните болки. И ако казаното от мен в този клип промени поне един човешки живот към по-добро, значи усилията ми не са били напразни. Да започваме. Примерът, който давате на децата си, играе ключова роля в тяхното израстване. Идва ден, в който те вече са в тинейджърска възраст и вече имат собствено мнение и характер. И ако си задавате въпроса къде сбъркахме, сега ще ви кажа. Аз идвам от време, в което мобилният телефон и бързата храна не бяха на почет. Идвам от време, в което ми казаха, че не може винаги да имам всичко. Идвам от време, в което ме задължаваха да спортувам. И идвам от време, в което не са ме оставили гладен, но бях от тези деца, които последни получаваха телевизионна игра, дънки и здрави маратонки. Бях малък и гневен, но това бе невидимия подарък от родителите ми за мен. Години по-късно това ме научи да ценя малките неща. Сега имам много дънки и здрави обувки. Било то за спорт, за есенни или пък за зимни преходи. Научен съм, че ако искам нещо, трябва да се потрудя за него, че трябва да работя за него. И удовлетворението, което ще получа, когато го постигна, не може да се сравни с нищо подарено. Идвам от време, в което съм наказван, защото не съм искал да отида да тренирам. Нямах представа, че от това да бъда наказван за нещо, от което съм се скатавал. Днес не мога да си представя живота без него. Ако вие, родители, не спортувате, няма проблем. Не всички обичат или пък имат физическата възможност да го правят, но не карайте децата си да вървят по този вече отъпкан от вас път. Отпечатвайте в съзнанието им, че да спортуват е важно. Отпечатвайте в съзнанието им, че с труд и воля могат да постигнат всичко. Така се раждат шампиони в най-различни спортни дисциплини. След време тези думи ще бъдат запечатани и стигнали до подсъзнанието им. И така те просто ще казват: аз обичам да спортувам и не мога да си представя живота без това. Запишете децата си на колективен спорт. По този начин ще се научат какво е да работиш в екип. По този начин ще се научат на уважение и че в живота не винаги е важно да гледаш само себе си. Отборната игра създава връзки и изгражда характер. Отборната игра създава истински приятелства. Заведете детето си в магазин за спортни стоки. Нека си хареса и избере нещо и го следете внимателно какво е то. Дали са ръкавици за колоездене или ски екипировка, няма значение. Всеки спорт заслужава уважение, така че се погрижете децата ви да го знаят. Поговорете им за спорта, от който се интересуват. Пуснете им клипове и състезания, свързани с него. Така се ражда любовта към спорта. Наскоро се видях с млад мъж, може би 25-26 годишен. Засякохме се в магазин за спортни стоки и ме помоли най-учтиво, ако може да му съдействам да си избере правилната екипировка. Няма сценарий в живота ми, в който отказвам подобно нещо на когото и да е. Това е нещо ново за него, но вярвам, че с избора си да влезе в спортен магазин, този човек ще промени живота си за в бъдеще. Помнете, че едни нови маратонки за бягане или едни нови боксови ръкавици имат силата да вдигнат човек от леглото и да го изкарат навън да тренира. Не правите услуга на децата си, когато им давате всичко. Не правите услуга на децата си, когато ги храните с бърза храна, защото нямате време. Не правите услуга на децата си, седейки цял ден с телефон в ръка пред тях, плъзгайки с пръст по дисплея за нищо. Така им давате пример, че чуждия живот е по-интересен от техния собствен. След време ще започнат да живеят за мнението на останалите, а това е кофти форма на живот. Няма как да очаквате от децата си да започнат да тренират на 12, ако до тогава сте ги хранили с вредни и калорични храни и благодарение на това в ранна възраст те вече са с наднормено тегло. Това им тежи. Те нямат изградена психика или пък воля и просто си казват: спортът не е за мен. За жалост, често такива деца са обект на подигравка от връстниците си и на 16 годишна възраст вече мразят живота и останалите. Сега ви казвам къде бъркате. Носите отговорност за примера, който им давате. Когато им поднасяте всичко наготово, поставяте бомба с закъснител вътре в тях, която като дойде момента да избухне, те няма да ценят нищо, защото така са научени. Казвате: моите деца няма да работят. Добре, хубаво е, че сте заможни и имате успешен бизнес. Само че трудните времена раждат силни хора и ако искате този бизнес да продължи да съществува и след вас, ги учете, че ако искат нещо,
трябва да се трудят здраво, за да го постигнат. Не правите услуга на децата си, когато редите картите на живота така, че да им е лесно. След време ще останат сами и живота ще ги постави пред избор. И те винаги ще избират лесния вариант, защото така са научени. Ако имах власт и финансова възможност, всяка година бих водил група тинейджери на зелено училище, което няма да се фокусира толкова върху екологични въпроси, а върху това в края на лятото да се приберат повече като мъже и по-отговорни към живота, отколкото когато са дошли при мен. Това ще е моята казарма за тях. Това ще е нова форма на зелено училище, от която ще ме мразят, когато влязат, и ще са ми благодарни, когато излязат. Всеки родител би искал това за детето си. Бих ги завел в къща в гората, където телефонът ще бъде позволен веднъж на ден, за да се чуят с близките си. Ще стават рано и ще спортуват заедно, вместо да спят до късно. Всички ще получават екземпляр от една и съща книга за личностно развитие, по която ще ги изпитвам всеки божи ден, а който не е чел, ще пропуска хранене. Няма да има самостоятелни стаи, за да се научат да създават връзки с непознати и да се научат на уважение един към друг. Ще спортуват колективни игри всеки ден, а в края на всяка седмица ще има награди. Това ще ги научи да работят в екип и да не гледат само себе си, а в края на лятото тези младежи ще се наричат братя. Ще се хранят здравословно и ще имат час тренировка с тежест. Отначало ще ме мразят, но това е защото не познават по-добрия живот, на който искам да ги науча. В края на лятото умът, тялото и духа на тези младежи ще е на съвсем друго ниво и ще са ми благодарни за това. Направете подарък на децата си и в най-ранна възраст ги запишете да спортуват индивидуален или колективен спорт. Както обичам да казвам, спорта е дал много повече на всички нас, отколкото е взел. Дисциплината, на която ни учи, ни прави по-добри във всеки аспект на живота ни. Споделяйте и харесайте този клип, защото казаното в него има реалната сила да променя човешки животи към по-добро. С това ще ми покажете, че съм си свършил добре работата. Също така, ако смятате, че съм достоен за вниманието ви, се абонирайте за канала ми абсолютно безплатно. Натискайки камбанката, получавате привилегията първи да виждате качваното от мен видеосъдържание. Благодаря на всички по-отделно.